Този път решението на страничния съдия е правилно. Акалски. Силно напред към Делибашич. Нарушение срещу централния нападател на Локомотив Пловдив. Извършено от Юрий Иванов. И отново Даксон, който се премества от близката страна на терена, за да изпълни поредния фаул в близост около вратата на Спартак Варна. Предишния път вратаря на гостите сгреши. Да видим какво ще стане сега. Даксон, много добро центриране. Това е 1-0 в полза на Локомотив Пловдив. Автор на попадението става Павле Делибашич в 20-та минута. След това центриране на Даксон от праг свободен удар, Павле Делибашич открива резултата в 20-та минута в полза на Локомотив Пловдив. Ето още веднъж как беше изпуснат от отбраната на Спартак Варна. Павле Делибашич нямаше засада в този момент. Двама футболисти на Локомотив Пловдив успяха да се измъкнат в тази ситуация и Делибашич от много близко разстояние не остави никакви шансове на вратаря на гостите Зоран Банович. Така резултата е открит в полза на Локо.